Добре дошли тази вечер на една много интересна изложба, дълго чакана, доста месеци. Аз Логия. Много се радвам. Виждам толкова приятели тук. И сега давам думата на госпожа Бисера Йосифова. Ден, Бисера, да си жива и здрава. Ако ръкопляскате за моята възраст, мога да кажа, че благодаря за аплаузите, обаче на тази възраст никакви ръкопляскания. Благодаря ви за всеки случай. Мога да ви кажа, че както повечето неща, които Тишо Витко прави и моите наблюдения върху неговото изкуство и въобще неговите изяви, и тази изложба не е еднопланова. Има една мемуарна книга на Гюнтер Грас, която се казва "Люспането на Лука". В хронологичен план той люспи своя живот и вади най-различни неща и различни смисли. Така разбирам и тази изложба. Вадене на различни планове, подтекстове, различни смисли, различни представи за нещата в рамките на тъй наречената астрология на Тишо. Всъщност това е колкото изложба художествена, аз го тълкувам и като пиеса, като една постановка. И то е една постановка от две действия. В момента аз говоря няколко думи за първото действие, което съм видяла и което вие виждате, защото има и второ действие. Първото действие, виждате, тук има едни картини и по всяка една картина е извадена от, смея да кажа, с авторката или кураторката на изложбата Жушка, идеята за това, което е най-съществено за определена зодия, съвсем волно, абсолютно безпардонно, избирателно и компилирано. Мен ми харесва това, което се отнася за моите зодия. Аз съм, което означава, че може би ще бъда. Но това, което двете действащи лица, отляво и отдясно ми, са направили е, че единия вижда, а другия може. Това е нещо като краличевото знам и мога. И когато се съберат тези начала, и когато, разбира се, аз съм между тях, може би ще се получи една прелюдия към второ действие. Сутринта ми се обади една журналистка от многотиражен ежедневник, така, от по-старата школа, която би трябвало да е по-интелигентната, нали, по-опитната, по-знаещата, по-образованата. И ми каза, честити ми, разбира се, рождения ден, и след това ми каза: "Абе, прати ли са ми от твоята галерия Алтер Его един текст, аз нищо не разбрах." Заради това, аз си казах, че това, разбира се, е въпрос на професионално изкривяване или липса на образованост и грамотност, за да не разбереш от три изречения поне половината. Аз ще ви го прочета това кратко встъпление, това кратко лого. И ако някой нещо не е разбрал, нека попита един от двете действащи лица, или ако те не могат да обяснят, аз ще да обясня. Вижте какво са написали те. Тихомир Витов. Астрология. Вие с главни букви и аз с главни букви, аз може да се тълкува и като А3, като формат. Една картина, вариант на присъствие. Един поглед в настоящето, а то, както знаем, определя миналото. Тихомир Витков предупреждава, че живописта не вреди на бъдещето. Абсолютно не съм съгласна с последното изречение. Макар и да го разбирам. Има такива картини, казвам ви го неотговорно, като опитен историк на изкуството, които така поразително са накърнили бъдещето и са го съсипали, че цели поколения са били с страшни изменения в естетически и във всякакъв друг емоционален и професионален план. Да речеме, и психически изкуството не може чак толкова да повлияе. Но исторически изкривявания, да речеме, в моите студентски години упорито се твърдеше, че една от великите картини в изкуството е за проще пише от писмото Турския султан на Репин. И тя била рисувана, представете си, 10 години. И 20 години да беше рисувана. Първо, никой никого не пита за колко време, а какви са резултатите.
А от тая картина резултати са трайни и до голяма степен пагубни. От нея не случайно иронизирана от Илфи Петров. Нали? За поредно се пишат писмо до Чемберлейн. Нали? Малко в по-друг контекст. Така че, уважаеми Витков, много опасно нещо е изкуството и то може пагубно да повлияе на бъдещето. За твоето изкуство това не се отнася. Има второ действие. До тук беше първо действие. Тази видимост. Текста заедно с зодиакалните представи в живопис на формат А4, нали? Което е по-различно от астрология. Но има и второ действие на тази изложба, постановка, перформанс. Или просто едно заиграване с прекрасните неща, които са... Защото астрологията не е точна наука и то слава Богу, както и изкуството. Кажи нещо за второ действие. Ти си режисьор, участник и създател. Веднага ще цитирам моя приятел Марин, който току-що каза. Значи така отделва, после основната манджа. Да, ти отговаряш за основата. Тук трябва да гръмне пушката по чепа. Дойдохме до основната манджа. Надявам се разпознахте на много места, ваши приятели, познати. Сега остане да се видите по-прилично. И нали ще ми позволите аз така да открия изложбата? Естествено, да вдигне завесата. А твоя чест ще почне до тебе. От Овена ли да От почне? това най-близко. Да. Всъщност това може да четете. Искам да се погледна и мога да ви кажа, че това е за авторството. Ови, Тишо, това не е портрет на Дориан Грей. Не виждам белезите на вечната младост. Птиците. Душата ми е красива, обаче видимостта, моля ви се, е съвсем различна. Нека всеки да се види и да стане за автор на Тишо. Тук също. Това заповядайте. Заповядайте, завесата е дигната. В края на едно представление обикновено е пусто. Обаче ние сега започваме. Айде, страхотно. Всеки да се разпознае.